Дами и господа, този поздрав е специално направен от Исус за неговият баща Михаил. Патрона от Германия нзеде най-баро амби бари, за най-добрия в Берковица, Раковица, за Михаил патрона. Вали гърмина Михаил патрона, само върви. Аве лакая гили, за най-големия Михаил патрона. Хайде брат ми Михаил па-баро Анди, о Михаил патрони. Яша бе Михаил патрона, от Германия МЗД. О Михаил патрона си боса, всяка майка Михаил патрона не ражда. Той е вълк единак и Симон Будбари фамилия. Бабара в Тумен. Вали гърмина Михаил патрона, пако върви, върви. Той е човека, канадикенто Михаил патрона. Душмането дике, о Михаил патрона, най-големия, о най-баро Андо Германия МЗД. Михаил патрона си е постигнал всичко. Има син Исус, силна ръка. Исус му е гърба. Вали гърмина Михаил патрона, пак помърви. О Михаил патрона беше унесо макере о душман.